За изучаването на чужди езици разсъждават днес и децата от рубриката Малките мислители. Вижте съветите им за това как най-лесно може да се научи английски език. Как се учи английски език? Ама учи се, когато ако дори не знаеш английски, дори се записваш на английски там. Се учи се на всичко. Може госпожата да ти казва думите ти да ги запомняш. А може ли без госпожа да научиш английски език? Можеш в къщи, например, да питаш майка ти или баща ти или баба ти. Или да гледаш. Или чичо ти. Или леля ти да... Или, или някой братовче, дали знае английски, да го питаш дали... И ако знае, да го питаш или дали можеш... Дали можеш... Добре, кой е по-трудният език? Български или английски? Английски! Как? Ние сме българи. Китайски е най-трудни. Да, че ние сме българи. Аз знам английски. Е най-трудни. Не знам руски. Не знаеш английски. Как така знаеш? Аз знам английски, а не знам руски. Руски е много лесен. Как? Не е много лесен. Поне е майка. Защо го каза? Че дори един път, като бях, аз съм малък, дори не мога да говоря на английски. Ама след това? Аз говорил така бе. Да, ама аз исках да говоря на английски и да си говоря на български, като бях. Добре, господин.